От днес партия Атака организира пунктове на територията на град София за събиране на подписи за участие в изборите за общински съветници и кметове на 27 октомври 2019 година. Пунктовете ще бъдат разположени на следните места. Метростанция Младост 1. ЖК Младост, спирка, блок 43 в двете посоки. Метростанция Надежда. ЖК Толстой, пред блок 51. Квартал Мусагеница, на пазара. Метростанция Геме Димитров. Квартал Дървеница, пред хипермаркета срещу Лесотехническия университет. Метростанция Витоша, пред мола на булевард Черни връх и улица Сребърна. Квартал Красна поляна, на пазара. Може да подкрепите регистрацията на партия Атака за местния вод всеки ден до 8 септември, неделя, от 9 до 19 часа. За повече информация относно събирането на подписи в цялата страна, моля да се обърнете към областните координатори на националистите.